Здравейте, днес е 1 март, аз съм Quantum Астронавт, а вие гледате научни новини. В днешната емисия ще ви разкажа за това как завърши първата част на лунна мисия и за това как 4 от 5 човека страдат от възпаление на пикошите пътища, а петия се наслаждава. Нека да започнем. Първата новина е свързана с финала на мисията на Intuitive Machines Odysseus до лунната повърхност. Това беше спускаем апарат висок 4 метра, даже малко над 4 метра, който се приземи накриво. Кълъч. И поради тази причина аз на няколко пъти ви разказвах в научни новини, че съществува такава камера, но не може да бъде използвана камерата Eagle Cam, с която трябваше да се заснеме отстрани как апарата се приземява, да бъде изплюта настрани и чрез нея да се заснеме кацането. Обаче това не стана и след това ви казах, че тя ще бъде спущата настрани и все пак ще има опит за заснемане на апарата, пък било той след като вече е кацнал накриво. И това е било направено. И доколкото могат да преценят хората, отговарящи за мисията, тя се успяла да се отдалечи на 4 метра от апарата, но не са успели да установят контакт с нея. Дали има проблем с самата камера, дали има проблем с Wi-Fi връзката между камерата и спускаемия апарат. Най-вероятно никога няма да разберем, защото там вече става тъмно. На Луната денонощието е 29 дни, даже малко над 29 дни, но за спускаемия апарат вече Слънцето залязва, няма енергия, която да захранва неговите панели и батерията му, и мисията може би е към края си. Но Intuitive Machines се надява, че подобно на японския апарат, който се съживи след като преживял лунната нощ, Odysseus също ще може да се съживи след като температурите се повишат и Слънцето отново зарежда панелите и за него на Луната стане пладне. Но той е на полюса на Луната, тъй че дори по пладне светлината няма много да достига панелите, които отгоре всичкото си е накриво. Но има надежда след 3 седмици отново мисията да продължи, пък било той за още малко. Но при всички случаи Eagle Cam, неуспешната камера, с която да заснемем първото кацане на Луната отстрани, може би ще получи свой нов шанс, но не след 3 седмици на Луната. Тогава със сигурност няма да могат да я включат, ами на някои от следващите мисии. Intuitive Machines планират това да почне да го правят редовно, да предлага система, която може да пренася товари до повърхността на Луната и да търсят клиенти, например NASA, за които да превозват такива товари. И от Intuitive Machines вече са казали, че с удоволствие биха пробвали пак, защото Eagle Cam е нещо много симпатично, не е много голямо и те биха возили нов прототип на камерата, с който да опитат отново да заснемат кацането отстрани, което би било много яко. Втората новина за днес е свързана с Urinary Tract Infections, възпаления, инфекции на пикощите пътища. Това е нещо, от което страдат доста хора, предимно жени. Шегата в началото на клипа идва от това, че когато 4 от 5 човека страдат от нещо, петия му се наслаждава. Това, разбира се, не е вярно, просто на петия не се случва. Както може би сте чували, това се случва на доста хора и дори когато те преминат антибиотична терапия, продължават да имат симптоми. Оказва се, че учените от Дюк са забелязали, че може би причината е съвсем различна. Правили са биопсия на пикощи мехури и са забелязали, че нервните клетки, първо, че са много, второ, че са в такава ситуация, където са изключително чувствителни към нови дразнения. И се оказва, че дори когато самата инфекция премине, симптомите не отшумяват или поне не отшумяват изцяло, защото тези клетки продължават да дават сигнали до мозъка, че човек е със съответното неразположение. Всеки път, явно когато има такава инфекция, има щета върху нервните клетки и в последствие те се възстановяват много старателно, като има, така да се каже, избухване на нервни клетки. Би било страхотно, ако това може да бъде предотвратено, и тези учени са тествали вече медикамент върху мишки. Върху мишки те са тествали възможно ли е по някакъв начин това превъзстановяване на нервните клетки да бъде предотвратено, и има някаква надежда, че може да открием вариант. За съжаление обаче, както знаете, между тестовете върху мишки и тези върху хора има много години и я стане, я не стане,
Но това, че ние имаме по-добро разбиране за проблема, ни дава надежда да очакваме, че дано скоро, той ще бъде разрешен и много от нашите приятели и приятелки няма да страдат от този проблем. Това бяха научни новини за днес. Ако искате ги подкрепите, може да ударите им палец, да пишете коментар отдолу. По-добре да пишете коментар за лунната мисия, отколкото за втората новина. Може да ставате патрон или член на канала и да го споделите в социалните мрежи. Това е за днес. Благодаря ви. До утре.